При кадетките за Старозагорския клуб ще участват Радост Колева, Стиляна Бижева и Десислава Тодорова. При жените треньорката Ирина Роняшка ще разчита на Николета Янева, Динка Кюмюрджиева и Диана Тричкова. Имаме така надежда за отборно класиране добро. Десислава Тодорова, нашата най-добра гимнастичка, имаше контузия, която лекувахме 2 месеца и в момента вработва, но надяваме, че ще се справим добре. В петък на 18 март ще се проведе многобой отборното състезание, а в събота е шампионатът на отделните уреди. В двете възрасти имаме титулярки. Николета Янева е при жените, Предислава при кадетки, Радост Колева също, това е нейната първа година при кадетки. Смятам, че имаме възможности да се класираме за шампионати на уреди. Очакваме дали. Купа България ще се проведе в Пловдивската зала Строител.